Маля, какво го направи ти, бе? Късаш старата тениска, ти подаряваме нова. Ето виж момчета, даже е там снима да видиш обрани. Даже те носят такава тениска. Най-добрите тениски. Той ли е скъса? Той си е скъса, брат, старата му е вътре. Да я къса ли? Да я късам! Ефект за обградете го. Да, викаш, няма време за чакане. Честито. Така, пробвай я. Обличай да видим сега как ще ти седи. Ами давай поне си. Имаме още бройки, така че който се престрашава, това е. Маля, какво го направи ти, бе? Ле, той не мога да реагира. Обаче той е мега ноншалант, направо не му направи впечатление. Така, ето братенце, заповядай за тебе, направо обличите новите тениски. Супер, за спа. Много добре, машинка. Я покажи обрани на камерата, бродерията, вижте какво става. Лимитирана колекция на Калиейт. Супер, ево. Много Така, готино. влизате на сайта, сега ще видим на момчето как ще му седи. Една да си поръчат нашите тениските. Така, хората си късат старите, вие може да ги вземете и то само с пари. Ние ги взехме без пари. Добре, браво машинки. Разбрахте на сайта.